От няколко месеца в България съществува една коренно различна процедура, която е базирана на процедурата липофилинг или масната тъкан, която ние вземаме от пациента, изпращаме чрез посредничеството на фирма CryoSafe, представителството и в България, в Швейцария, където в специализирана лаборатория от масните клетки на пациента се, така да се каже, култивират или размножават стволови клетки. Тяхната функция всъщност е вече масната тъкан на пациента, обогатена с тези стволови клетки, там вече се съдържат на 10 мл 5 милиона стволови клетки. Тази масна тъкан ние получаваме обратно след около месец и половина, вече обогатена с тези 5 милиона стволови клетки. Ние инжектираме където иде в областта на лицето, да речем в скулите, в назолабиални гънки, за оформяне на брадичка, навсякъде в лицето може да бъде инжектирана. Функцията на стволовите клетки в случая е да участват и те участват в ангионеогенезата. Това е процес на изграждане на организма на нови съдове до масната тъкан, която е инжектирана, където и да е в областта на лицето, за 36, максимум до 72 часа. Тук имаме гаранция, че масната тъкан, която инжектираме, просто от една манипулация ще остане всичката там, където е инжектирана. Тоест, ние имаме гаранция, че тази тъкан ще остане жива, тя ще се захрани. Инжектирането или моделирането на лицето с стволови клетки и масна тъкан е двуетапен процес. На първият етап трябва да вземем масните клетки, да изпратиме в Швейцария, в фирмата, където те да клонират, да размножат 5 милиона стволови клетки, да ги смесят обратно с масната тъкан и като готов продукт да ги изпратят при мен и аз да ги инжектирам във вашето лице. Сигурността е много по-голяма. Освен това, има и друго голямо предимство. Там, в Швейцария, в банката, те съхраняват ваша масна тъкан и винаги могат да произведат стволови клетки. Т.е. ако ви се наложи за нещо друго или за друга процедура в друга област на тялото ви, те могат да произведат наново стволови клетки, да ми изпратят пак масна тъкан, готова като коктейл с стволови клетки и аз да инжектирам където и във вашето тяло или в лицето.